За да редактирате профила си, влезте от бутона Вход с вече създадените имейл и парола. Кликнете на профил. Тук можете да промените паролата си за достъп. Можете да добавите повече данни като град, телефони и скайп за връзка с вас. Тези данни ще се появяват в поле Обратна връзка, когато желаете информация за даден имот и няма да е нужно да ги изписвате всеки път. Натиснете бутонът Промяна, за да се запазят промените по профила ви. В момента вашият статус е тип потребител. Като такъв можете да търсите и разглеждате имоти, да изпращате съобщения от поле Обратна връзка за повече информация за даден имот, както и да докладвате наредно за обява. В таб Любими можете да събирате интересни за вас обяви. Просто изберете обявата от картата или от списъка, разгледайте, натиснете бутон Добави в Любими. По всяко време можете да премахвате обяви от този бутон и да добавяте нови. За да добавите ваш обява в Огледай.com е нужно да поръчате панорамно заснемане на имота си. В сайта ни са публикувани само имоти заснети с 360 градусови панорами. Именно тези панорами позволяват виртуален оглед на имота. Едва след заснемането на имота ви можете да редактирате и публикувате обявата си. Поръчването става бързо и лесно през бутона Поръчай заснемане.